в дъжда сме едно, във времето двама, разделени от миг, от съдба, от измама, но щом къпките паднат и светът притъмне, само тогава сърцето до теб ще живее. Тя се събуди от сигнал за входящо съобщение. Стана, сложи очилата си и седна до терминала. Екрана беше емалахитено зелен. В горния десен ъгъл мигаше курсора. Тя гледаше, беше обхванатата от отчаяние. И тогава се започна. Някой пишеше «Йоли». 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 Там ли си?» Джулия се сепна. Не беше подготвена, не беше готова за това, сложи ръце на клавиатурата. Ехо написа и спрати. Отговорът се забави, сякаш идваше от много далеч. Скъпа, аз съм Марти. Сърцето й биеше лудо. Изправи се и изкреща. Ема. Фиксирай координати на подателя, реактор на пълна мощност, подготви ми и Верум. Изчисли точка на сингулярност, ваша светлост. Подател Херцог Бертман, времева нишка сега, Ема, във времева модулация ли е? Негосподарка използва версия Observer. Платформа Херон, моля. Значи не Фиона. Йоли се замисли, използва кораб на времевия патрул. Нещо се случило, все пак бяха минали 15 самотни години. За самата нея и Мартина, Ема, аз влизам, събуди Мартина, искаме на мостика. Разбрано, Джулия, тя бягаше по дългия тъмен коридор, в дъното вратата светкавично се плъзна. Силната светлина я заслепи, тя направо влетя, валеше дъжд, силен и необоздан. Спря се на средата на площада, вдигна глава към небето и протегна ръце. Затвори очи, Марти. Промълви тя. Ето ме. Тук съм, скъпи. Йоли заплака. Тогава той хана ръцете й. Ехо отвори очи, скъпа, не се страхувай, реално е, не сънуваш. Йоли отвори очи. Дъждът я блъскаше в лицето, а през вуала от капки видя неговата усмивка. Пръстите му, топли, твърди, истински, стискаха нейните. Сърцето й се сви от щастие и болка едновременно. Марти, прошепна тя, впивайки поглед в чертите му. Толкова време, толкова дълго, той докосна косата и, мокра и прилепнала по раменете. Вдиша леко, а в глас му прозвуча изумление. Йоли, още носиш този парфюм. Същият жасмин и малко ванилия. Помня го. Тя се разтрепери. Сякаш цялата й самота, 15 години мрак и тишина, се бяха разбили на хиляди късове само от този дъх. Притисна чело в гърдите му и заплака, а той я обви с ръце, по-силни, отколкото сънищата, и кажи ми, Йоли, какво се случи? Прошепна Марти. Защо толкова дълго? Тя вдигна лице, сълзите се смесваха с дъжда. Грешка в координатите. Времевата катапулта ме запрати назад, много назад. За мен минаха 15 години, Марти. 15. Не. Ема откри следа, някой е саботирал проекта. Някой с познания. Той пребледня, а тук минаха само 3, дъхът и спря. Едно изречение, и целият свят се раздели на 2 времена. 3, повтори тя, гласът ти пресипна. Аз остарях самота, той стисна по-силно ръцете и не си остаряла, Йоли. Ти си същата. Ай да знаеш, за мен времето без теб беше безкрайност, тя се усмихна през сълзи. Марти, няма как да се върна. Времевият модул е заключен на транслокационни скокове само за година напред. Катапултът не работи. Хипердвигателите работят, фотонните ускорители също, а Йона едва ли ще може да скочи толкова далеч. Ще намерим начин. В глас му имаше твърдостта, а в очите – обичта на съпруг. Ще те свържем с техниците от замъка Дреес. Ще им обясним проблема. Те ще измислят нещо, Йоли поклати глава, но вече не толкова отчаяно. Ти винаги вярваш, Марти. Аз само се страхувам, той я погледна сериозно. Хей, госпожо време, нека този път ми довериш, тя преглътна. Дори в най-смелите си мечти не бе очаквала това докосване, този глас, този аромат на близост. Но в дълбочината на сърцето й още гореше тайна,
която не смееше да изрече. Там, в сянката на паметта, бе Мартина, светкавиците на дъжда сякаш преминаха в самия екран. Образът на Марти започна да трепти, очертанията му се размиха. Йоли, нещо става. Връзката, гласът му заглъхна, Ема прозвуча в ухото и, студено и безпристрастно, внимание. Времевият канал е нестабилен. Сингулярността се разпада, Юли вдигна глава, преглъщайки сълзите си. Ема, задръж връзката. Опитвам се, господарке. Но ще трябва ръчна стабилизация. Мартина вече е на път към конзолата, думите увиснаха във въздуха. От другата страна Марти пребледня. Очите му се разшириха, сякаш някой го бе ударил. Какво каза? Прошепна той. Кой ще стабилизира връзката? Мартина, повтори Ема, без да трепне, Марти онемя. Дъждът го заля, превръщайки го почти в сянка. Устните му мълвиха нещо, но Йоли не чу, връзката вече се късаше. Марти! Извика тя. Чуй ме! Не се страхувай, ще се върнем един към друг, но ехо от глас и се изгуби в шептенето на екрана. Само очите му, в последния миг, останаха насочени към нея, с въпрос, който нямаше време да изрече, после всичко потъна в тъмнозелено. На екрана остана само мигащият курсор.